Какво става Vbox? Аз пък Vboxer, ютубър, аз съм The Fire и днес играем Team Fortress. Тук с мен е Skyblock HD. Костарчви, пички, костач. И така, той след малко ще влезе от сервера е full. Ще има IP в допълнителната информация. Да, играя с снайпер, дъра, ще дъра. Вижте ми, ще ви покажа моите айтеми. Това ми са айтеми, че не съм премиум, от сега казвам. Така, и той не е премиум. Между другото, снайпера ми е за тестване, не съм се го купил. Не съм го спечелил, да искам да кажа. И така, сега ще ви покажа как да тествате айтем. Значи, така, влизате в шопа, цъкате на items, all items, weapons. Например, искам да тествам това и цъкате 3 out. Тъй като аз вече съм взел нещо да тествам и не мога да тествам, тестването е една седмица. ОМГ, нещо се случило е. Ко? Това ми е изтекло и то без да съм видял. Изтекло ми е оръжието без да съм видял. Вземи си нещо за снайпер, ако искаш. Аз пък да за кой ще взема. Вземи си някакъв нов снайпер. И уважаеми зрители, само да ви кажа, Hitman, Hitmaker за снайпер, ако си го кръвните, само хитки ще биете, защото знаеш какво прави то снайпер, бе? Като се нагласиш някой го страниш главата и главата му почва и му се отделя от тялото. Фак. Мога да взема табела. За всеки от моя клас, дори за хевито. Знаеш колкото подглежда хевито с табелка, бе? В табелката на знака. И да, така се пише в CS-а. Да базар. Това се питам. Да, само хора, гледайте, какво съм промчета. Къде да кажи ми, кой да взема, да машина или да базар баргайн? Да машина вземи, човек. Силно ли е, бе? Нормалният му демидж е 100. Значи да разбирам меко казано силно. Че нормалният му демидж е 100. Не 100, но с 50 някъде нормалният демидж. Не, ще взема да базар баргайн. Бакук. Try it out. Фак. I'm sure. Не знам да тебе I'm sure, ама... Success. Item has been added. Have fun. Хедшот, гледайте, бейбе. Гледайте, килата е големия, също е ничи отбора и ще умирам. Да. Газа отбора само мога да му кажа. Стига, бе, човек, стига са такова в клиповете ми. Какво да го направя килата и газата? Стига са такова. Камата е, какво да го направя? Не, стига си говоря глупости. Момчета. Ти си лъж, бати. Да, отрови го, както винаги. Ти си лъж, бати. Направил съм, колко хедшота? 4 хедшота. Това да не можах да го перна. Хора, ако ви безинтересно. Предполагам, че ви безинтересно, но не ми е интересно. Почуйте, гледайте, мистер Жиле. Бага, се скопирайте. Стъпуста, господин скаут. Вижте ме спроси. Те пускава господин скаут. Само вижте ма къв съм сексапилен. Имам млякото, имам рибока, Лъже! имам други глупости, фак. Отправих ли тая бакук, така. Ти глупости, това си вярно. Фак. Вижте ма, къв съм негър. Аз съм напушен. Сега ще ви покажа моите айтеми за господин скаут. Той е много напушен, направо има пушек от него. Само да ви покажа някои неща. Ще трябва да дефендвам. Както винаги, защото наши са ни тъпи дебилаци. Просто са най-тъпичи на света. Просто нямат равни. Защото ще са пълни дебили. Да, ако някой има млякото и ако не знаете какъв е ефекта, например, ако оцелите някой и като го стреля ти, му взема кръвта. Вземам половината кръв. И ако се сребока. Фък. В момента, ако знаете какъв
Шибано. The fire is the най-големия късметлия. Що, бе? Че да вземеш млякото и не ли сещаш колко е рядко млякото? Ей, бе. Fire, the fire, дъргара, бе. То не е fire, бе. Ти знаеш как се кръства мад милка, бе. Джерейт. Да, това е много странно. Сори хора, сори за кучето ми. Ако го чуете ми. Ще прекъсна малко, докато Не спя. ми един колко. Тук съм пак, върнах се. Овче малко. Абе, малко хелп, бах, аз колко скалата стават тук. Така хора. Моля за малко помощ от Дани, но от Skyblock, да. Без канали, да го дадете. Да го добавя дупката, нали ти му казвам. Чуваш? Малко. Също така, дейба тия тъпи скалтови дейба. Виж! Моля! Те се водят като циганти, дами и господа. Ти от кои си, бе? Аз съм от Бут. Окей, ето ме, Деолео, Рафика. О май гъ! Знаеш какви е странен снайпер, бе? И рибока. Аз искам пак да взема да тесто да оригинал. Дейбата тъп, Force Nature. Малко хелп. Къв си, бе? Ох, ме няма биха. Ти къв си? Снайпер. Дейбата снайпер, кой го създал? Къде си, бе? Аз съм... О май гъ, ви като мяу, само си пее. Аз съм се намалил звука. Дай съм се го спрял. Деора в играта на май. Само мяу, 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 мяу. Знам, трудно да се прави така. Защото не мога да играя. Fuck! Help me! О, пасих съм. На спална ли беше, бе? Да. Не знам колко риви човек. Ако знаеш какъв ми е странен снайпер... О, дами и господа, ще му знам за какво става въпрос. О, yeah! Я ела на спална да ми види снайпера, бе. Тя малко бих един. Чакай, че кой ги догонам. Едва. Къде си? Какъв то стъп снайпера? Тъп. Затова ми бори хетовете, като ги набия. Ще бил с блока, чао. И толкова време по тази логика и Force Nature тъп, ама е силен, нали? О, дами и господа, вижте вам само това въпрос. 16 от 13 съм. Доста добре. Доста добре. Тъп скот! Ай, шит! Да бе, с 100 патора дета знала най-много искам. Гати трофея се направя. Какъв патрак искаш? Какъв гейб и 5 лева, момче. Просто ненавиждам и прочувам. Ти беше ли фанат за копирайт, бе? Що бе? Пееш песен, защо? YouTube да не ти Кой ще познае коя песен, бе? Кой ще познай? Той да не ти е тъпия вибокс. Ти сети ли се за песента, бе? Да. Не много, но... Сега как ще пътиш се, сета се. Да сетят там. Той си една чучо Google, момче. Така с Babyface Blaster, човек. Иначе не иска да прави
по-голям скок. Това си го разбира, окей, ама... О, един пич тук, ето с пич, замина. Ай бе, Аз вас го убили. защо изписат, само ти си го убил? Де знам, човек, ама отгад се спаднах и ще виж клипа. Знаеш колко време не съм умирал, човек? Ух, един го размазах. Ой, хеви. Сори, ще го заразя. Fire? The fire. То, чай, ще му свикна. The fire. Кажи. Какво правиш, бе? Бия Ти съм. въобще къде си? Аз съм и тук до тяхния спан от съчка. Отляво. Аз още не съм убили, човек, докато се спан още не съм. Някъде са 50 ночи. Не съм убили. Това означава, че много се криеш, ако не са то били. Не се крия, бе. Сега ще виж клипа да не фъгна ти. Балага! Дай, балага ти! На мене ми лагва. Ох. Само вече може да държа да му убия. Да са да пълпара, човек, ама никога няма да е трейдна. Ами за оръжието, което най-много си искал. Никога на човек, никога няма да го трейдна. Що? Аз винаги съм искал да пълпара. Но човек, знаеш какво ги правя? Мой да взема по най-много 10 кръв, ама като са такова, той Скричкал хит. критикал ги, човек направо ги кърчи. Уй, ако знаеш един как ма перна, Не знам, направих лъпчика. да знаеш, че ма спай. Опа! Чакай, сега ще може... Да, фана го! Заразен е с малък милк. И се прави на диамант. Уй, кому бил, кому стреля, Медик, туп си, бе, медик, туп си като овца. Сега ще убия спая с стои бок. Гати скалата, бе. Набега тук скалата. Ще съм спална, бе. Имам количка. И ми троши тиквите на вас. Ох, шит. Където пич, ох. Брат, само ти казвам, с Force Nature и Crit такова най-добрата комбинация forever. То, ти става са да попър. Не си да и така. Да, бе, ме подпалиха на 10 кръв поне. Аз заразих пирото. С такова. Как го зарази, бе? С млякото. Брат, като кажеш мляко, аз въобще не се сващам, защо точно с мляко па. Да не знам. С бокуци ако трябва, пак ще стане, ама. Точно па с мляко. Ох, аз съм на 2 кръв. Пауърмен, къде е, бе? Кръв. Има спай, бе, има. Има голям спай, има голям ръсив спай. На съда попър, знаеш какво е хубавото? Че Какво? ако... сега мога да убия... мога да убия някакъв днес. То сме уби. Хубавото е... Че защо си на толкова с малко кръва? Хубавото на... Аз ли, бе? Хубавото на сода попър е, че, например, ако понява се мисля, ако някой е под 200 кръв, ако се доближиш твърде много до него, може да го убиеш. С един изстрел. Не, двоен изстрел, да. Там като... Не поне са малко. Бих ли там колко? Ама смисъл там в плет, де ти дава кръв. Дани! Какъв дай те гони, бе? Сори. Скайблок? Да. Не е ли малко странно, човек? Абе, Абе, брат, какъв да не си представиш ти, бе? Аз съм такава KHD, бе. Как, Даниел? Какво лъжиш, момче? Да, бе. Уш. Абе, какъв дай те гони, бе, пич. Аз трябва да кача някакъв клип в Болсо и да кажа, че се местя в YouTube, фък. Не, че има много абоната, май. Омага. Колко субскрайбъра имаш? Аз съм качал клип. До днеска. Иш. Мога да кача клип на
Ти знаеш ли моя скин, що не е бил на линия, бе, моят пич? Що? Той е бил в Лондон. А той е от Белгия. Да, ми покажи как ме да правиш четвърен джъмп, бе. Да я покажа ли? Сега гледаш ли сега? Чай, остави го, гледай сега. Дум. О, Я, това покажи. заболя. Сега, гледай. Чакай първо да си изпия количката. Да, че го. Дум. Як става, ме! Снимка! Да, двамата може да правим снимки. Снимчица! Двамата може да правим снимки, да. Айде, Ой, той може, бе. айде отиваме. Медик. Ох, някой... Медик. Дей! Ой, Има хеви. Аз ако пусна хеви, аз ако се пусна хеви. Дей, бата, пито куче! Чакайте малко. Става боксери. Айде сме. Ей, фък. Само фейлвам. Само фейла. да фърмеш, ще да бъде хубаво, бе. Какво? Например, когато се скачи с Force Nature, нещо като помпата да я отблъсне по някакъв начин, да отблъсне. Да, Да ама отблъсква. как се печелят тия сайта ми състои, бе, човек? С коледните лампички. С коледните лампички. Да. Печелят са. Ама на Коледа Ма, или? Ти знаеш само за какво са, бе. За какво? Разреждаш по-бързо. Фестив. Че пак става какво? Не, много мразя хевито. За това, хора... И затова всички ще си ядем патките. Да, ме не убиха с фестив айтъм. Те са писна малко снайпер. Дано да не ви е скучно. Аз съм си сега скалта и ще им правя работата. Умира, бе, куче! Ох, ти ли го уби това, бе? За какво крадеш килове, бе, пич? Снайпер съм си. Снайпер съм си. Аз па съм си скаут, па. Ще ми не коментираш. Скаут! Опа, този пич ще замина. Всички пичове тук ще заминат. Оооо! Абе, но... Убиха ли те, бе? Да, но мразете с лопатка. Кой по-точно този? И аз имам. Малко не знаете, имам така... В ясен те гоня, бе. What the fuck? Не съм казал ясен, а. Но ясно, че не, бе. Да, ако се чуя, че снимам и на български. Уху, колко дадоха за F2. Че то много ясно, бе. Бага, как ще дам да скръпна тима да мина такъв. Той е спай, между другото. Не съм ли права, дами и господа? Кой има спай? Знам, че има спай. Кой е песната? Бързо! Напомпи се тук с... Наряд. Шилът помпа с Force Nature, бе. Тъпо пил! Поне го оцелих и това пак се бърза. Асистенция. Тъп инженер. Резиденция. Убийца. Резиденция. Тъп инженер. Ти няма да се закачаш с пиш с Force Nature, бе. Тъп деломан. Мрази го този. И сега ще ме убие, защото взема милаги, нали? Точно по този закон. Ще бях първия с лопата, бе, човек. Уби първия с кой? С лопата състои. Нали се дето да правиш... Успях да правиш Rocket Jump. Да, и го убих. Знаеш кой е готино? Браво! Яко ли, бе? Да, бе, знаеш кой е готино? Оле, бахче, иска ли аз да направя такъв кил, бе? Бахче, якото. Ой, виж, искаш ли малко предизвикателства? Ами, окей. С Rocket Jump да се качиш при ние там, дето на спална на чекалят и да ги убиеш. Чай. Що? Малко, чай трябва да съм дуя рейджа. И уважаеми зрители на Skyblock Age никога няма после патрони. Просто това си е правило за мен вече. Да, на Soldier. Фак. Да, защото аз имам безкрайни. Спокойно, хора, не съм хакер, просто по един секретен някакъв самочист Liberty Launcher, Rocket Jump. Аз съм със него се направи такива. Знаеш кой е готско, човек. И уважаеми зрители, ако търсите хубава базука, Liberty Launcher или да Rocket Jump, ако искате Rocket Jump и Или да оригинал. най-яките ми, вие си ги взимайте. Или да Снимка подобря. Да, ебата прочихем.
Ох, някакъв пич го изстреля. Ако се чудите, че са? Liberty Launcher ми крафтат. Ако се чудите. То спиш ще се самоубие. О, не. Той е с гадни айтеми. Нещо най-много мразя. Heavy и Medic. Най-много ги мразиш. Като заедно. Просто хора, то сме отби. На спална има някакъв пендел, ля. Айде бе, някакъв му уби като се взриви с граната. Има там ли още? Ти къде си, бе? Аз съм там. Фък! Виж, къде да дойдеш на спална? Няма да бъде ич Аз съм зли. там! Кюни го. Ще не мре. Къде не слус? Аз пуф, къв къде ме гони, бе. The Fire. Знаеш какво е хубавото сега? Праскай го само с опатката, макар да не правиш рокет джъмп. Знаеш какво трябва да правиш сега само? Сега трябва да Ох, мърде се от него! Браве! Ома гън, ние го унищожихме! Още малко ми трябва да не добре рейдж. Още мъничко. Само да направи един демидж. Дай бата пият лиома. Какво се мъчи да правиш? Нямам си на идея, мъча се да падна. Аз стоям техния спал. Ако искаш, ела съм там. Не съм баш там. Уау! Дум! Ей, тъп снайпер. Кук. Омъга, знаеш как умрях, бе? Не ми трябва да знам. What the fuck? Пум, пуф, паф, пуф, паф. И сега се моля на едно адски гадно нещо. Въобще си нямам идея защо се... Опа! Това не е гадниер, окей. Фък. Деба медикът. Медик, къде си? Какъв чар, какви 5 лева? Не знам дали... О, бе, убиха му с лопата, what the fuck. Но аз че не, бе. Това е тук. Бокуци. Хора, Аз много мразя букучите. хора, гледайте сега. Чим Това е стики джампър, това е просто... Това е да правите, за да правите с диамана джамп, гледай само какво става. Не само ти за какво става въпрос. И между другото, ето оръдие много яко. Само гледайте за какво става въпрос. Убиха ме с суда попър, сега ще се направя на готин с скалата, защото не само вие сте правите на готин. Аз няма да съм искал. Аз и сега след 50 минути спирам клипа. Защото съм циганчин негарчив. Така. Оле, знаеш нещо за скалата, бе? Какво? Че той може да кепчира най-бързо от всички класове. What the fuck, много ясно. Не като се движи, в смисъл по принцип. Да. Дали ти сега да гледаш? Да Fire, нали знаеш онова, Клакен Бърд за спая часовника. Да, и. Някакъв от нас го има. Такова, ние трябва да си довършим сериал сам двъкта. Да. И може да снимем на ново на клипчета или... Да, семите. Може, Семи. може, не гарантирам. Ох, ако знаеш колко мазно ми забипа точно преди 2 секунди. Ох, някой пише, ама няма му обърна внимание. Сори, пич. Ох, запали Как бутна медик, някакъв тъпак да ми дойде да ме хилне. О, благодаря ти, медик, благодаря. The best magic ever. Ох, то спич замина. Йо! Искам да държа някой глава. Убите не с Uber. Ама гъмени, ти знаеш ли какво се случи току-що, бе? Не ми трябва да знам. Фанах Uber Charge. Запак ги се опитам да го заколя. О, я стана!
Фак не стана. Мале на тяхния спаун ги побъркваме, човек. Мисля, че ме стреля. Накап с форса, не човек, знаеш как ме стреля. Всичко мадно ме стреля. О, дами и господа. Дами и господица. Дани мапа голяма теца. Че ли мапаш голяма теца? Фък. Да, убиха ме. Хора, сега аз се опитам да убия някой се, като прави чачки. Нали бе, Дани? Нали така бе? Дай да те гони, бе, брат. Ами така, къде че така се кажеш? Се забравим, че нямам. Ти си голям. Да ни говориш за уния друг ден, с който не си играеш, бе. Абе, къде се кажеш, Дани, бе? What the fuck? Какво толкова? Да ти се казваш Кали. Голяма работа! Ай, ще ми пука. Как се казва? Копеле, да, ще стана, бе. Копеле, да! Бати копеле, бе, съм, няма що. Да, ти държа, че потъпа. Сега, ако не забия, ладно. Че малко изследвам. Някакъв съм убит. Бати Пича! Пича! Браво, как се правите чарчки, бе? Мерси, че ме стреля. Бати как ме стреля. Бати Пича. Мора, ска! Ами... Ако знаеш колко мавно биват мазно, омъка. И къде ме убиват мазно? На спална къде? На вашия или на нашия? На нашия. Ма се оправихме. Ами хора, значи мислят това да е клипа. Леч! Какво? Това мисля да е клипа. Аз ще зяпам. Добре, щом ще ме запъш. Това мисля да е клипа. Очаквайте клипови скоро. Ще снимам на други игри, не само на Team Fortnite. Разни глупости, дара. И... Ама клипа не обещавам кога се качи, защото ме мързи да коментирам и да, довиждане. И много поздрави на Дани, на майка му от мен. Довиждане.